Приятели, настръхнали ли сте? Трябва да сте настръхнали, защото днес ще отворим Phantom Darkness на новото поколение Phantom Nightmare. Най-новия сет, с който се забавих. Аз се забавих почти колко? Един месец вече. Сега отваряме продукта. Бокса е много добър. Поне изглежда много добър. Визуално е топ. Видях, че има юбел на QCR. Нищо не съм гледал. Има доста QCR май. Има някакви скъпи карти в изданието, обаче подготвям нещо друго и нямам време да гледам сега в момента всеки сет. Както знаете, ще има и giveaway. Този път ще раздам два пака на One Piece OP1 и OP5. Така че харесайте този клип, коментирайте го, абонирайте се за канала и ме подкрепите. Който ме подкрепя, знае, че връщам жеста. Така, започваме с паковете. Аз пак съм болен, приятели, така че кашлям на стерео. Да видим какво имаме тук. Имаме някакъв гоблин, имаме някаква спел карта, White Akula, Goblin Crazy Beast, Раптор, Мраптор, нещо друго, Драматик, Мраматик, само къмън карти ли имаше в това? О, боже, пропуснал съм. О, боже мой. Пропуснал съм супера. Извинявам се. Боже мой, това моя мъж ли е? Продължаваме смело напред. Аз ще си кашлям тук. Добре, имаме Dark Guardian. Добре, това е готино. Имаме Гоблин. Имаме нещо друго. Имаме друга карта. Иллюзионист. И имаме Ваус. Добре. Общо взето аз не знам сега дали тия карти са скъпи, затова ще ги оставяме така. И още common карти, които никой не иска да ги гледа. Благодаря на всички, че ме подкрепяте и гледате поредицата как се дуелирам. Извинявам се на новите абонати, аз не съм от най-добрите дуелисти. Обаче, какво да правиме? Добре, имаме още някакъв друг Раптор. Рай Раптор. Оставяме го тук. И още някакви други. Това е готино. Това дали го има на QCR? Би го колекционирал. Едва ли. Нищо. 3-8 Ghost. Айде бе, Game of Thrones. Добре. Добре, имаме нещо друго. И още една суперка. И още къмън карти. Дали ще ни се падне QCR в този бокс? Никой не може да каже. Дали ще ни се падне Ghost Rare? Със сигурност. Дали ще изтеглим сега обелиска? Това е видно и е ясно. Добре, ето е и първата ултра. Това изглежда готино. Добре, отделям го тук. Така. Я да видим сега. Сега даже не знам този сет по принцип силен ли е, слаб ли е, колекционерски ли е. Имаме Мементуал. Добре. Имаме Рейно. Имаме Гоблин Байкър. Добре. Оставям го този Гоблин Байкър тук. И още някакви други. Имаме Earthbound Fusion. Приятели, пишете ми този сет дали е добър. Не съм гледал, доста работи имам напоследък и не съм гледал горе-долу как върват цените и въобще как ще се движи този сет. Ето го е втората ултра. Добре. Оставяме я тук. Я да видим и сега какво. То колко 4 ултри ли трябва да са? Секрет има ли този сет? Леле, аз съм един аматьор направо. Да видим. Добре, ето е друг супер. Нещо си. Психик. Арсенал. Да видим. Сега, дали няма да се изкефиме да ни се падне един юбел. Да видим. Раптор. Още суперки, където въобще не са готини. Някакви риби, някакви акули. О, боже.
Ей, тежка е съдбата на човека, който отваря такива продукти, да знаете. Много е тежко. Я да махна тия всичките неща от тук. Фиш, лимп, имп, голем, имаме кученце, имаме още един такъв. Това някакъв нов как беше, архетайп ли е? Какво е това? Сега никой не ми отговаря и се чувствам странно. След тая, продължаваме напред. Time Reloader. Ей, това е готино. Това е малко като такова някакъв супергерой. Добре. И още такива карти. Супери, ултри и нищо блестящо. Нищо. Продължаваме. Аз сега като поотварях малко пакове и се поокупитих. Аз бях забрал какво да се отварят продукти. Добре, Mudgy Spectre нещо си. Таралеш ли е? Какво ли е? Оставям го тук. Пак ще съберем 300 000 камън карти обаче. Скоро ще ги пусна пак. Посъбрах някакви и скоро ще ги пусна пак за продаване, така че... Абе, много бързо изчезват обаче. Аз ги пускам... О, Spirit of Yubel. Това е готино вече. Та, аз ги пускам и те изчезват за някакви секунди. Даже, примерно, извинявам се, нали, на всички, защото примерно се случва някой да ми е писал пръв, обаче аз съм забравил и стават някакви грешки, такива тъпи. Абе, сега това не е ли една от скъпите карти? Не знам. Snake Eye. Нямам представа. Продължаваме напред. Маля, аз съм като някакъв нуб сега, като не съм преглеждал новите сетове. Ле. Да видим. Big Bang. Имаме нещо друго. Имаме Archfiend. Имаме Goblin. И първия секрет. Добре. Окей. Shiny. Приема се. Значи то бокс има секрети. Така. И още има още един секрет. Майко мила. Ето го и... само тази карта гледах от това издание. Много яка. На QCR е още по-яка обаче. Юбел. Браво. Много готин арт. Наистина, това е готин арт и готина карта. И примерно за хората, които още с устарялото мислене и си представят някакви неща, има какво да се инвестира и в новите сетове. Добре, някакво си Hero. Окей. Hero Zero. Та има си и неща от новите сетове, които могат да се случи случка с тях в бъдеще, защото нали, много сериозен взех да ставам. Сега ще ударим ли QCR? Ми не ударихме QCR, ама пак де. Да не съм го попуснал някъде. Да видим. Така. Я да видим. Това. Така. И Гоблин. Моблин. Робин Гоблин. Така, 3 пака тук, 2 тук. Сега, приятели, нещо ново започвам да правя. Всеки път, когато отварям различни такива продукти, ще оставям 2 бустера и ще ги отварям на шорт. Къде е ловката? Каквото отворя от тия бустери, ще го спечели някой, който коментира шорт. Така че това ще бъде новия тренд. Но нищо, ние имаме още 3 пака и сега ще ги отворим набързо. За да видим дали ще ударим QCR-а или не. Да видим. Имаме куче. Имаме нещо друго. Имаме нещо... Пропуснах го. Така. Сега двоен пак направо бързо. Също още нещо друго. Аз забравям винаги да го казвам. Гледайте зад клиповете, преди клиповете. Ще бутна стереото. Гледайте кой е спечелил giveaway-те и ми пишете, защото после става много сложно. Като съм мине някакво време и аз забутам някъде нещата, така че ми пишете,
за да мога да ви изпращам нещата. Имаме Rice Rank Up. Добре, и това беше от днешното видео, приятели. Не забравяйте да коментирате под клипа, да се абонирате. Може да спечелите ето тези два пака. Тези два пака може да ги спечелите в шорта, който ще бъде. Сега ще го снимам. И се виждаме следващия път. И това е, изчерпах се. Чао!